Винаги съм бил на мнение, че харизмата и талантът са незаменими. Това са качества на човека, които нямат нужда да бъдат изрично изтъквани, когато са на лице, но тяхната липса често бие на очи. Напоследък стана много модерно да се използва изкуствен интелект за всичко. Хората го използват за да пишат постове и публикации, да пишат поезия, музика, текстове на песни, да правят видеа или дори да пишат цели книги. Много хора откриха изворът на креативността. Задаваш команда, казваш своето желание, пишеш промпт с параметри и на момента ти се дава решение, отговор или резултат. Ако случайно не ти харесва, пак моментално текстът може да се промени, да се коригира, да се преправи по твое желание. И така много хора започнаха да бълват всякакво съдържание или контент, както сега е модерно да се казва. Текстове, снимки и видеоклипове с изкуствен интелект. Някои даже си имат AI клоунинги, които да правят видео и да говорят вместо тях. Проблемът е, че тази креативност не е точно тяхната. Малко е фалшива. Да, идеята, параметрите, основите са зададени от тях, но работата е чужда. И не ме разбирайте неправилно. Аз също използвам изкуствен интелект, когато искам бързо да намеря информация или да направя някаква справка. Изключително много ми улеснява живота и ми спестява време. Далеч съм от мисълта, че трябва да се возим на кони каруца, да използваме пишуща машина или да си перем дрехите на ръка. Говоря за друго тук. За креативността и мисловната дейност, които се изискват. Много често това е един личен и особен процес на творене, който изисква време, внимание и психичен ресурс. Мисленето е трудно нещо и затова повечето хора предпочитат да си го спестяват. Но точно това мислене развива невронни връзки, подпомага задържането на вниманието и концентрацията, обогатява асоциациите и адаптивността ни и развива комуникационните ни умения. Мисленето е този невидим процес между идеята и резултата, който всъщност е важен. Това е къкренето, ферментацията, втасването, преобразяването, промяната. И точно тук имам вече проблем. Той не е с изкуствения интелект, а с естественият мързел. Когато претендираме за креативност, ерудиция, компетентност в някаква област, според мен няма място за изкуствен интелект, който да твори вместо нас. Да не говорим, че редовно използвайки го и позовавайки се на него за тези творчески дейности, губим нашата способност за решаване на проблеми и творческо мислене. Става сходен процес като при мускулите. Ако не се използват, започват да атрофират. Вижте сега, напълно наясно съм, че изкуственият интелект ще е свързан все повече и повече с ежедневието ни в бъдеще. Просто предпочитам монотонната и скучна работа да я върши той, а креативността да си я развивам аз. Затова не използвам никаква помощ от изкуствен интелект, когато пиша текстовете за видеята или за снимките си. Първо правя чернова, нахвърлям различни идеи на хартия и ги оставям да втасват. После се връщам, правя корекции, доразвивам някои теми и тогава чак правя финална редакция. Това е цял процес, но той ми носи удоволствие и ме развива. Да, темите ми не са перфектни и полирани, както ако беше ги написал изкуствен интелект, но те са си мои, лични и автентични. Изкуственият интелект може да бъде прекрасен инструмент в полза, но не може да бъде заместител на естественият интелект, харизма и талант. Така че от време на време си причинявайте малко дискомфорт и мисловна дейност. Мозъкът ви ще е благодарен. Здравейте! Аз съм Васил Румов и съм лекар, специалист и психиатър. Ако това видео ви е помогнало или ви е накарало да се замислите, можете да го споделите и да се абонирате за канала ми, където споделям над 10 годишен професионален опит по теми за психичното здраве и личностното развитие. Благодаря, че го изгледахте до край.